Добро утро, това е Healthy Morning по единствената здравна телевизия в български ефир Код Health TV. Мой първи гост в днешното предаване е доктор Чавдар Ботев, той е хематолог и съосновател на Сдружението за лечение с реконвалесцентна плазма. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Да кажем в началото, хематологията е онази част от медицината, която се занимава с диагностицирането, лечението и профилактиката на болестите на кръвта и кръвотворните органи. С вас днес ще говорим много за COVID и за имунитета, който се изгражда след преболедуване или пък поставяне на ваксина срещу COVID-19. Да започнем обаче с това. Всички търсят успешна формула за засилване на имунитета, особено в момента. Какви са характеристиките, които трябва да знаем и които са най-важни за добрия имунитет, доктор Ботев? Ами, вижте, добрия имунитет е необходим в началото на заболяването, а в по-късния стадий на това заболяване правим точно обратното. Ние потискаме имунитета, защото тази така наречена цитокинова буря всъщност се отсвърха реакция. Така че, за да бъдем здрави, това, което всеки го знае, трябва да имаме достатъчно добре физическо натоварване, също така да сме отбременени психически, защото психическото здраве също е много здравно, но разбира се, трябва да имаме и нормални стойности на витамин D и други витамини. Тоест, много е важно да имаме добър имунитет преди да се заразим с COVID-19, а пък когато го направим, може да изградим такъв след поставяне на ваксините, може да изградим антитела, всички говорим за това след поставяне на ваксините или след преболедуване на коронавируса. С вас преди малко си говорихме преди началото на разговора в студиото, че има два вида имунитет, клетъчен и хуморален. Можете ли сега да ни обясните какви са разликите между тези два вида и всъщност кой се изгражда след поставяне на ваксина или прекарване на коронавирус? Този въпрос често се дискутира в публичното пространство. Когато ние прекараме някакво заболяване, организма реагира по два начина. Един е с образуване на антитела, които се намират една част от тях в лигавиците, това е имуноглобулин А, и те са изключително важни за такива инфекции, които са на дихателните пътища. Затова и тази част от имунитета може би е най-важната и в момента съвременните ваксини обръщат именно на нея внимание. Другите антитела, които се образуват, са клас IgM, които се намират в кръвта и обикновено посрещат в началото вируса и по-късно се появяват антитела IgG. Тук има това заболяване ни изненада за пореден път. В едно проучване, което са изследвани голяма група хора, се установи, че има непоследователност в появата на антителата. Обикновено се появяват първо IgM, после IgG, докато при това заболяване започва 40% директно с IgG и 40% директно с IgM и 20% се появява едновременно. Тоест, това е едно напълно объркващо състояние, което е много интересно. За съжаление, колегите не са изследвали IgA, което може би има отношение, т.е. най-вероятно първо се вдига в тези случаи, когато се появява първо IgG, IgA и след това се появява този тип антитела, които са IgG. IgG антителата са тези, които ни пазят органите и всъщност това е целта на ваксините. Съвременните ваксини всъщност водят до образуване на голямо количество антитела и те ни пазят в съответните органи. Тези антитела от клас IgG се намират 30% в кръвта и 70% в тъканите. Това обаче изгражда хуморален имунитет. Това изгражда хуморален имунитет и всъщност той лесно се измерва и обикновено има трайност от няколко месеца, като при различните заболявания нещата са много различни. Примерно при някои вируси на гастроинтесталния тракт, този имунитет и клетъчния и хуморалния траят само 2-3 месеца, но като други имунитети, примерно при жълтата треска, трае 15-20 години, а може би и до животно. При COVID как е? Има ли някакви научни потвърждения за това, защото преди няколко дни излезе изследване, може би едно от последните проучвания по темата, според шведски учени пък, до 9 месеца след изкарване на COVID не бива да си поставяме ваксина или по-скоро малко по-рисково, защото имаме изграден имунитет. Някои хора обаче след прекарване на имунитета на COVID отиват, правят си изследвания, правят си тести, виждат, че нямат антитела. Ами, напълно възможно е 40% от хората, които са преболедували безсимптомно, не развиват антитела, защото заболяването спира на ниво горни дихателни пътища и всъщност се образува имуноглобулин А и се активира клетъчния имунитет. Между другото, сега излязоха данни от една много интересна ваксина, казва се VaxArt, където
данните са същите. Не се образуват антитела в кръвта или много малко, а се развива локалния имунитет и успехът е доста голям при ползването на тази ваксина. Така че не винаги е необходимо да се образуват антитела и според мен бъдещето на ваксините ще бъде комбинирането на такива, които изграждат имунитет с антитела и на такива, които изграждат клетъчен и лигавичен имунитет. Така че ето една прогноза направихме. Да. Има и няколко фирми, и то много големи. В момента всички работят в тая насока. Тук изпреварихте следващия ми въпрос. Ваксините, които се поставят в момента, които са одобрени, да говорим за територията на България и на Европейския съюз, какъв имунитет изграждат? Хуморален сам? Да, изграждат антитела и клетъчен, но клетъчен имунитет по принцип се изследва трудно. Но по-важно е нашите зрители да знаят, че тези ваксини не са стерилизиращи. Тоест, проучванията, които са направени, обикновено се правят в пика на антителата. Това означава, че вие след като се имунизирате една седмица или две, след това правите проучването, антителата са много високи, отчитате едни много добри резултати и всъщност след 2-3 месеца антителата ще паднат и няма да бъдете толкова защитени. Тоест, те ще ви защитават органите и вие това, което трябва да знаете, няма да има такава свобода. Смисъл, всеки си представя, правя си ваксина и веднага отивам при старите си родители и няма как да ги заразя. Доктор Фаучи каза много простичко. Просто при тези ваксини вероятността да заразите близките и хората крива ще бъде значително по-малка. И няма да постъпвате в болнични заведения и да боледувате тежко. Тоест, тези, които се вакцинират, в известна степен също ще предават заболяването. Но това, което е по-интересно, че може би техният истински имунитет ще се изгради именно от самото преболедуване. Тоест, това, че те боледуват, вече този вирус ще действа на ниво лигавици и ще активира образуването на антитела от клас IgA, които пазят лигавицата. И също така ще засилят и клетъчния имунитет, така че тези ваксини вече да бъдат с голяма трайност, примерно 2 години. Тук трябва да кажем, че по принцип повечето така фирми за ваксини не предприеха рискови ходове, т.е. атакуват един протеин, който се намира в шиповете на коронавируса и това се дължи на проучването на две американски фирми, които преди това работеха за другите коронавируси и така нещата ги установиха. Едната фирма се казва Novavax и скоро и нейната ваксина ще бъде на пазара. Другата е Inovio и тези фирми всъщност постигнаха един много дълготраен имунитет. Inovio, примерно, постигна 2-годишен имунитет при другите коронавирус SARS и MERS. И това е много важно да го кажем на зрителите, поради причината, че коронавирус е едно заболяване, което от гледна точка в глобалния поглед на ваксините се приемаше за доста рисково. Защо? Защото ваксините по принцип са три типа. Такива, при които правите ваксина, имате имунитет и много дълго се постига. Примерно това е жълтата треска и всички тия други ваксини, които са одобрени. Има ваксини, при които учените години наред се борят и не могат да постигнат резултат. Това, например, е спин. И има ваксини, където прилагате ваксината и се получава кръстосана реакция или пък боледувате много по-тежко след поставяне на ваксината от самото заболяване. Това е поради това, че щамовете мутират. И за нещастие, другите коронавируси се приемаха, че са от този тип. Т.е. по-ранните разработки на SARS и MERS вируси, които са също коронавируси, бяха в тази група. И благодарение на военните, които така усилено работиха и вече постигнаха преодоляване, т.е. изместиха го вируса от тази група, се постигна това, че всички ваксини, които са в момента, горе-долу имат една и съща таргети, т.е. малък риск да не са успешни, но по отношение на мутациите на вируса не е ясно колко ще издържат така уроците на времето. Няма опасност, ако човек е прекарал COVID или по-скоро, ако си постави ваксина, например, и след това се реинфектира с някакъв друг щам, да го прекара по-тежко. Вижте, по принцип, теоретически има всякакви възможности. Към настоящия момент, вие ако поставите ваксина, ще боледувате много по-леко. Но човешкото тяло не е само вирус и една имунна система. Има много фактори, които влияят. Има много придружаващи заболявания, които по някакъв начин също могат да участват. И всъщност едно от опасните явления, които трябва да наблюдаваме, това са автоимунните заболявания и вакцинирането, защото ако вие усилите автоимунното заболяване, вече влошаването може да е не от
самото заболяване, толкова коронавирусно заболяване, а от комбинацията на развитие на автоимунното заболяване с така, това ново заболяване, което се появи. А вече сигурно ли е, че хората, които имат автоимунни заболявания, могат да се вакцинират и за тях е безопасно? Вижте, тук има официални отговори на организациите, които са пациентски организации, и твърдението е, че могат да се вакцинират. Но моето лично така мнение е, че хората трябва да бъдат много внимателни, всеки случай трябва да се решава индивидуално. По принцип, при вакцинирането идеята е да се направи тази група от населението, която да изгради един общ имунитет и да пазим другите хора, които най-вероятно няма да изградят. Защото има, примерно, пациенти, които са на лекарства, които му унищожават този имунитет антителния. Т.е. има лекарство, което унищожава тези клетки, които и те няма как да произведат. Т.е. и да им сложите ваксина на такъв тип пациенти, вие няма да образувате изобщо никакъв имунен отговор. Също така тези, които пък са на химиотерапия, по някакъв начин ще бъдат с друга чувствителност. Възрастта също е фактор. Виждате, че в някои държави в момента на AstraZeneca така избягват тази ваксина с оглед на това, че не е добре достатъчно тестена. Да, но Световната здравна организация, нали, каза, че е напълно безопасна и я препоръчват. Аз съм напълно съгласен с нея. Просто тук не са направени необходимите изследвания върху такава група хора, но това искам да ви кажа. По принцип медицината се опира на данни, които са проверени. Някой път резултатите пък са доста изкривени. Същата ваксина, например, се направи в Южна Африка и се твърди, че не е достатъчно ефективна, 10-15%, но ако прочетете проучването, то няма никаква стойност, защото е направено на 2000 човека, млади хора с определен начин на живот и на практика няма никакви данни, че не работи дори за този щам. Това е нещо любопитно, защото аз бях чела, че по географски признак по различен начин действат ваксините. Това вярно ли е? Значи не по географски, а по етнически. Вируса по принцип влиза в клетката, взаимодейства с нея, размножава се и излиза. И съответно, когато имате голямо разнообразие на генетичен материал, то съответно разнообразие и расово, съответно ще бъдат много повече мутациите, които ще се появят. Така че по отношение на мутациите и разнообразието на човешката популация, определено е доказано, че такава връзка има. Доктор Ботев, да поговорим за... Значи аз доколкото разбирам, има клетъчен и хуморален имунитет. В момента всички ваксини, или по-скоро така повечето, са се насочили към изграждане на хуморалния имунитет, а клетъчния може ли да се изследва? Клетъчния имунитет се изследва трудно и това е целта. В момента се работи много усилено в науката. Аз ви казах, че това е първата вълна от ваксини и факта, че бяха финансирани с 10 милиарда, като включително това е и самото преминаване през фаза 3. Докато сега са подготвени 16 милиарда, за да се направят нови ваксини и да бъдат и много по-достъпни. Значи при тази ваксинация се виждат и някои проблеми. Примерно дори държави като Япония в момента имат затрудняване с игли. Тоест ние трябва да имаме една резерва от игли, защото представете си, нали, такава голяма група от населението се вакцинира и това се създава проблем. Докато новите ваксини се търсят да бъдат по типа на назален спрей и препоръката на световната и таблетна форма. И всички фирми в момента работят и в тази насока, как да направят ваксините такива, че да са като таблетки или назален спрей, като назалният спрей на аутоимун е достатъчно едно впръскване. Т.е. покрива изискванията на Световната здравна организация ваксините да бъдат по възможност с еднократно приложение. Само с едно впръскване с едно впръскване 100% се постига, но това е във фаза на проучване. За да стигне пълното развитие, това трябва да се влеят едни доста сериозни средства, но същото е с таблетната форма. В момента има таблетна форма, която показаха много добри резултати, но хората не могат да го възприемат, защото не се образуваха антитела. Тоест, тези, които получиха ваксината, развиха много добър отговор лигавичен, образува се голямо количество имуноглобулина, което неутрализира вируса. Интересно да се знае, че имуноглобулин А, когато е насочен срещу вируса, е 15 пъти по-активен от имуноглобулин Г, който се намира в кръвта. Тоест това, което правят съвременните ваксини. И вижте как това, че не могат да се измерят добре антителата, по някакъв начин тези
става въпрос с вирус-неутрализиращите антитела от клас IgA и клетъчния имунитет, създава проблем в оценката на ваксините. Има още много стъпки да извървим, докато стигнем до знанието, научната общност, докато стигнем до знанието и, разбира се, начинът, по който да се предпазваме от COVID-19. Това, което знаем към момента, а всъщност тези продукти могат ли да стигнат до българския пазар? Ще стигнат ли някога? Как мислите вие? Имате предвид ваксините? Да. Под различна форма. Под различна форма ще стигнат. Значи аз ви казах, че първата вълна, ето, финансирани са 10 милиарда, получени са 5 ваксини и аз съм особен фен на Novavax поради причината, че тя е разработка на военните и има години наред в подобни варианти. Става въпрос за SARS варианта. И също така съм впечатлен от Johnson & Johnson, поради факта, че е еднократна, значи тя не очакваме сега, края на февруари ще бъде регистрирана и има доста добър ефект както срещу британския, така и срещу южноафриканския вариант. Като цяло технологията на РНК ваксините е много интересна, но там имам леки притеснения относно етилен гликола, който се слага в тях. А вие имате притеснения? Имам леки притеснения, но нека да кажем на зрителите, че COVID е много по-опасен от моите притеснения. Все пак това е едно тежко заболяване. Става въпрос за възрастовите групи. Примерно в Израел какво е състоянието в момента? Хората над 60 години са 90% почти имунизирани, докато тези, които са под 55, нямат желание, защото прекарват значително по-лесно заболяването и не могат да видят този смисъл. Тоест има борба между правителството и хората, които трябва да се вакцинират. Тоест това ще им дадат възможност да ходят на ресторанти, на плувни басейни, да пътуват свободно и така нататък. Така че ние малко или много се управляваме от политици и хубаво е те взимат решенията какво и как да бъде пуснато като ваксина. И за съжаление ние знаем, че за всички тези неща стоят и едни пари и това ни притеснява. Тоест по-евтините неща винаги излизат много трудно и се борят. Излизат така, по-скъпи. Не излизат по-скъпи. Така трудно, излизат на, трудно излизат на пазара. Да. Тоест, винаги се появяват и с голяма лекота лекарства, които са скъпи, а на държави такива, каквато е България, на практика ние трудно може да си позволиме скъпи лекарства или поне частично. Кажете ни, доктор Ботев, след прекаран COVID-19, колко време по-късно е безопасно да се вакцинираме? Аз ви попитах преди малко, но има ли вече сигурни изследвания, защото някои хора казват 3 месеца след това. Моето становище, значи това 3 месеца е становището на фирмите. Да. Тяхното желание обаче, разбира се, е да продадат повече ваксини и това трябва да го имаме в предвид. Това, което обаче искам да кажа, че имунолозите казаха, че когато се прави ваксина, а преболедуването може да се приеме за едно прилагане на ваксина, има 6-месечен прозорец, след прилагането на първата доза, в която втората доза ще се повлияе изключително силно от първата. Тоест, казано по друг начин, значи 6 месеца, ако вие сте преболедувани, според мен дори само това нещо проистича извода, че лично мое мнение, без да претендирам, 6 месеца след като сте преболедували е времето, което е хубаво да оставите, защото ще имате много силно въздействие от преболедуването, и съответно две апликации, примерно ако са две апликации на ваксина. А всъщност първата ваксина, която се слага в момента, обикновено дава 70% ефективност. Затова ви говоря за имунолози, които са републикански консултанти на Съединените щати. Те предложиха от РНК ваксините да се направи само една и в рамките на 6 месеца да се направи втората доза, което е трудно приемливо, поради това, че не са минали по този вариант, но чисто от имунологична гледна точка ние имаме едно противопоставяне между интересите, кое е най-доброто и това, което е направено. Защо? Защото ваксината, примерно на Модерна, е направена с интервал 28 дни. 28 дни, тази на Pfizer още по-малко. Тя е с 21. Да. И фирмите, когато са го правили, те са гледали да направят минималното време, т.е. да излезат по-бързо на пазара. Значи тук не е гонен най-добрия ефект като продължителност. Примерно може да се окаже, че ако те се направят в по-голям интервал, ефектът ще е и по-добър от самите ваксини, но имаме, виждате, икономически фактор, фактор време за регистрация и тия неща според мен може да се оправят като се мисли и се работи. Примерно много странно решение има от миналата година в Европейския съюз, че може да смените две ваксини, т.е. да приложите една и след това втора. Например, това не беше отречено.
Моля? Това не беше ли отречено? Не, не отречено. Има официален документ на Европейския съюз от миналата година, че в момента, и в момента дори така е прието, че, примерно, ако се имунизирате с ваксината на Модерна, то следващата ви имунизация може да е с ваксината на Pfizer и обратното. Но трябва да са от един вид. Не е задължително, по принцип е възможно и различни, ако са двукомпонентни, дадоха такава възможност. Тоест, това става, разбира се, след някакво проучване, но и, това, и, на, и, това, и на това нещо сме факт от миналата година. Много, много малко време имаме до края на разговора, за съжаление сме на финала. Кажете ни лечението в момента, както на хоспитализираните, така и на хората, които са си на лечение домашно вкъщи. Как ви се струва, трябва ли да се промени по някакъв начин, защото много хора пият антибиотици без дори да има нужда от това. Ами, вижте, според мен, ако кажем нещо, трябва да имаме едно запомнящо си изречение и според мен това GP-то трябва да го каже на всеки един. Всъщност, осложненията се появяват при това заболяване някъде между 8 и 14 ден, където се образуват антитела, свързват с клетките, разрушава се и започва една много бурна реакция. И основното лечение е кортикостероиди, което означава, че ние трябва да имаме, примерно, дексаметазон, което е така одобреното лекарство на нощното шкафче след седмия ден. И другото, което е антикоагулантите, като основно лечение, също се включват тогава. Тоест, когато отиде пациент, това са първите неща, които трябва да му се каже и съответно в първия период, който е, имаме вирусно заболяване и идеята е да се лекува с противовирусни лекарства. Така че има страни, където изобщо хората нищо не пият първите дни, но имат готовност след това да посрещнат това лечение. Така, има хора, които нищо не усещат. Така че това, което са препоръките, вие всички ги знаете, това са високи дози витамин С, високи дози витамин B1, също така високи дози витамин D. Много интересна е ролята на пробиотика. По принцип, бромхексин може да помогне като противовирусно лекарство много добре. В България е много популярно лечението с Аверон Рапид, което е също една добра алтернатива. И трябва да кажем, че така бавно се променя и мнението към ивермектина във все по-добра насока и това е лекарство, което е с противовирусен ефект. Тоест, трябва да търсим лекарства с противовирусен ефект и по възможност да отлагаме максимално късно приложението на антибиотик. Много ви благодаря. Защото антибиотик за един месец, ако боледувате зле, това вече е нещо много сериозно като въздействие на тялото. Много ви благодаря за това гостуване. Останаха много въпроси за следващото ви гостуване в студиото ни. Доктор Чавдар Ботев, хематолог, беше в първата част на предаването днес. Във втората очаквайте една много интересна среща с доктор Сърдовски, кардиолог. За какво ще говорим с него? Само след малко. Останете с Healthy Morning. Тази част на Healthy Morning ще говорим за това, умее ли българинът да се грижи за сърцето си и от какво най-често боледува то, особено в период на пандемия. Вече съм в кабинета на доктор Светозар Сърдовски, който е до мен. Той е кардиолог със специалност и вътрешни болести. Здравейте! Здравейте! Благодаря, че ни приехте при вас с над 25 години опит. Ще говорим за това. Разбрахте ли от какво най-често боледува сърцето на българи? Ами, най-често боледува от заболявания на самото сърце и от сърдечни заболявания, които не са от сърдечен происход. Той е психогенни причини, които се отразяват на сърцето. Какво искате да кажете? Всичко все пак е на психична основа. Не всичко, но голяма част. Много от хората, когато са тревожни, имат симптоми, които имитират сърдечно заболяване. И затова най-често ходят при кардиолози. Хората с тревожни състояния, панически атаки и така нататък. Как да различат хората? Въобще могат ли да го направят сами? Ако имат сърцебиене, например, или някакъв проблем, или по-високо кръвно налягане, трябва ли да отидат на лекар? Или могат да се успокоят? Ако имат високо кръвно налягане, трябва да посетят, разбира се, лекар. Ами, повечето случаите няма как да разберат дали от сърдечен происход или от несърдечен происход сърдечните му оплаквания, но защото не са научени така. Тук нямаме промоция, превенция, хората да са ориентирани, да разпознават елементарните сериозни заболявания. Разчитат повечето, когато се случи някакво нежелано здравно събитие, отиват на лекар, но те вече са го реализирали. Една много малка част ходят на профилактични прегледи, защото профилактиката в България е на много ниско ниво. За превенция на заболяванията, изобщо пълен хаос е здравеопазването при нас.
Кои са, много често чувам, че хората малко ходят на профилактични прегледи, но все пак, например, с напредването на възрастта, по-възрастните хора ходят ли повече на профилактични прегледи? Преглеждат ли се? Ами или те, по-младите вече имат такава култура? Те има такива статистики, например, че над 65 години близо 30-40% от хората вече имат някакво хронично заболяване, а над 75 вече имат две и повече заболявания. Така че те ходят заради това, че имат вече заболявания. Тоест вече имат оплаквания. Точно така. Тогава вече е късно. Когато се случи някакво нежелано събитие, инфаркт, например, или инсулт, той не се случва, той се случва в момента, но той е започнал да се реализира, нали, да се спомага за неговото случване поне 10 години преди изявата му. Има рисков профил пациента, според който може да се определи дали ще има заболяване или не. И с намаляването на тези рискови фактори може да се предотврати заболяването. Какво означава рисков фактор? Ако човек няма никакви симптоми през тези 10 години, което звучи като плашещо голям период, може ли все пак да получи инфаркт? Точно така. Може да няма, например, един, ако има захарен диабет, голяма процент от случаите почти няма никакви оплаквания, но той е така наречения тихия убиец. Води до общо взето стесняване на съдовете навсякъде и в зависимост от момента, в който се запуши целия съд, дали ще е в мозък, прави инсулт човек. Ако е в сърцето, инфаркт. Ако е в крайник, артериален съд на крайник, прави тромбоза на крайника. А ако няма такива оплаквания, ако няма диабет, ако смята, че е напълно здрав човек, питам ви не за друго, защото статистиките сочат, че като че ли много пада възрастта на инфаркти, на инсулти. Все по-млади хора стават. Да, пада, защото се увеличават рисковите фактори. В това технологично високо, високите технологии всъщност трябва да ни помагат, за да живеем по-добре, но всъщност ние вече сме в фазата, в която от те да са наш помощник, да са наш слуга, ние сме се превърнали в слуга на високите технологии. Всъщност те са една от водещата причина за тези заболявания. Заседнал начин на живот, лошо хранене, това са пушене и така нататък. Това са рисковите фактори. Много интересно е това, например, ето са основната причина за смърт в световен мащаб са сърдечно-съдовите заболявания, раковите и белодробните. Над 80% от хората умрели, например 80/100, са от някои от това заболяване. И всъщност тези заболявания са основният рисков фактор за осложнение и смърт от COVID. Тоест, тези, които са болни, имат тези заболявания, са предразположени към осложнение от COVID. COVID-а само ускорява този процес. Ако това, са повечето здрави, се няма да е такава смъртността. Това, което много пъти се казва, че всъщност, за съжаление, хората не умират от COVID, а заради COVID, понеже се осложнява състоянието им. И двете ги има, нали? Много рядко има хора без, нали, такива заболявания. Те имат други неща, които всъщност умират от дихателната недостатъчност, причина от възпалението от COVID, но това са изключения и те само потвърждават правилото. Ние затова сме на първо място по смърт от COVID, защото сме на първо място по смърт без да има COVID. На първо място по смърт от COVID ли сме? Абсолютно, да. Защото знам, че сме начални места по сърдечно-съдови заболявания. Не начални, ние сме на първо място в Европейския съюз по смърт, даже в света, от обща смъртност. В смисъл, при нас, например, средноевропейската смъртност е около 9-10 на 1000 души умират. А при нас това процент е 16 на 1000. Много почти са два пъти. Имаме два пъти по-висока детска смъртност. Имаме два пъти по-висока преждевременна смъртност. Имаме два пъти по-висока смъртност от предотвратими заболявания чрез профилактика. Имаме два пъти по-голяма смъртност от предотвратими заболявания чрез лечение. Какво означава предотвратими заболявания? Обяснете. Значи означава ето това, ако рисковите фактори за лоши здравни събития са пушене, затлъстяване, неправилно хранене, липса на движение, лоша околна среда, мръсен въздух, стрес. Тези неща ускоряват времето до достигане на някакво нежелано здравно събитие. Колкото са повече, толкова по-рано става това.
Това не е ли много голяма отговорност, която носите лекарите в днешно време? Понякога съжалявате ли за нещо, което не сте успели да направите, или за това, че не сте го направили по най-правилния начин, според вас? Това си мисля. Значи не могат да се абсолютизират лекарите като лекари. И за вас ви питам. Да, защото всички са доктори по медицина, но лекарите са малко, за съжаление. Има разлика между доктор и лекар. Първо, значи често си мислил, че съжалявам, че усилията, които съм положил тук, за да лекувам хората в медицината, с 10% от тези усилия можех да съм по-спокоен, ако искате материално по-богат, нали, това духовността е друго нещо, просто не си заслужава усилията. Има в световен мащаб отлив, по принцип, отлив от медицинската професия, световен мащаб, въпреки дори в щатите, защото не си заслужават усилията, отговорностите, отплатата. Не говоря само за материална, говоря за бърнаут, душевност и така нататък. Защото вие си носите проблемите на хората и вкъщи, предполагам. Ами да, аз вече съм така, от няколко години съм преодолял този момент. Както казвам, плувам друг коридор, не се надбягам с ветровете, или са да се конкурирам с колеги и така нататък. Направил съм баланс между правилен труд, почивка и съм добре. И мисля, че да, аз работих в болница до преди 3-4 години, съм работил цял живот в болница, но видях, че болничното лечение е много малко ефективно. За съжаление, и тук помагам повече на хората. С здравни съвети най-малко предотвратявам нежелани събития. Съжалявате, че сте се насочили към лекарската професия или че оставате в България с тази лекарска професия? Ами вижте сега, в България, нали, разликата е, че там се взимат повече пари, общо взето, но другите неща, като пренатоварване, са същите. Е, стандартът е винаги по-висок. Тук изобщо не мога да говорим. Тук медицинската професия е на най-ниското социално ниво. И то... Затова основно вина имат самите медици, че търпят просто това. Да поговорим за COVID и за пандемията. Вие имате пациенти, споделихте ми преди да започнем разговора, доста, които са, предполагам, и ваши предишни пациенти, които минават през пандемията. Доста. Как ги лекувате? Ами, зависи от значи, тези, които... Те три са начините. Едни са онлайн консултации, които осъществяваме. Едните са, които идват на място, други идват след като по време на инфекция или след като са преодоляли. Общо взето лечение за... Не общо взето, лечение на този момент на самия вирус етиологично няма. Това е номер едно. Второ. Има няколко медикамента, не няколко, един медикамент, ремдесивир се казва, който може да се прави в болнична установка обаче, защото е венозно, а който ако се приложи в радните няколко 3-4 дни, може да има ефект за намаляване на вирусния товар. И наскоро излезе тук едно голямо проучване върху 5000 души, близо канадско, за едно и хапче колхицин се казва, което е известно хапче за лечение на подагра, на перикардити, на възпаление на сърцето, което ние сме го използвали. Чухме го. Да, средиземноморска фамилна треска, на бехчет, дори се дава при запек, off label, както се казва, което е за сега единственото през устата хапче, ефтино, което може да се използва за домашно лечение още от самото начало на COVID-а при високорисковите хора. Е, добре, обаче аз слушах едно интервю на директора на Александровска болница, той каза, професор Богов, той каза, че само там все още, всъщност там са започнали да го прилагат в Александровска и само там се използва. Само там се препоръчва на пациентите и дори аз внимателно слушах интервюто, беше обяснено, че другите му колеги и другите болници, въпреки препоръките, не използват такъв начин на лечение. Значи, само там той е в грешка, защото живота не започва и не свършва с Александровска болница и той не е информиран. Аз лекувам с колхицин още от една година, от самото начало. Непрекъснато пускам постове във Фейсбука, в групи, на колеги, че това предполагам, че ще има влияние върху COVID-а и то не защото е така ми е дошло, заради профила на лекарство, което е широко възпалително. Всъщност то намалява
осложненията, като потиска възпалителните фактори, които водят до възпалението от COVID-а. И на съдовете, и на белия дроб. И понеже тук преди около началото на годината излезе това проучване, за което ви казах, канадската, колкорона се казва, с добри резултати, аз изпратих на всички, на Мезе, на Штава, на Кунчев, на доктор Киров, председател на асоциацията на GP-тата, проучването, като нали, дадох така нали, съвет, ако могат бързо да го разпространят, защото за сега това е единственото нещо, което може да започне от къщи и да намали осложненията. Това е, друго няма. Значи вие сте иноватора в случая? Ами, или по-скоро да го съм се, аз не искам да се състезавам, но така не мога да се абсолютизира. Плюс това, според мен, ефектът от ранното започване ще е по-добър, отколкото започването в болница късно. Там в болница отиват късно хората. Обикновено отиват след първата седмица. Но може и там да има ефект. Аз не мога да твърда, че няма, защото не съм в болница. Вашата препоръка е това да е хапче, което да пием вкъщи при леки симптоми на COVID-19. Ако сме положителни, взели сме си тест, направили сме го и знаем, че е точно. Ами да. Но то по-скоро е за високорисковите хора, които предлагат тия заболявания. Сега, ако е един млад човек на 20 години, те го изкарват на 30, 40, много леко и няма заболяване, просто няма смисъл. Те така иначе го изкарват за 2-3 дена и нищо. Но ако искат, могат да го пият, нали? Има някой ги и страх. Сега, да не бъде поредното лекарство, което ще свърши в аптечната мрежа, защото знаете какво става до момента. Цитира се някакво име и след това всички аптеки започват да го продават, има опашки отпред, ами, свършва... Ако ще помага, няма лошо в тази работа. Да свършва, въпросът е да свършва и да помага, не като някои други, които свършват и не помагат. Нали, скоро имаше за ивермектина, излезе, че просто това е като хлороквина, същата работа. Даже аз си позволих, един колега, доктор Митев, известен кардиохирург детски, ме помоли да систематизирам тези неща, които ги пиша, и написах даже препоръки за предпазване и домашно лечение в COVID, които много хора спазват и ми се обаждат, пишат ми във фейса, че са много доволни, като са спазвали тези препоръки и имало ефект, за което се радвам. Какви са тези препоръки? Когато започнем с някакви леки симптоми, сега вие казвате, че много рядко, много рядко трябва да се пият антибиотици. Не казвам. Аз казвам, че по принцип не трябва да се пият антибиотици. Ако има нужда от антибиотици, тя изключително се случва само в болнично заведение, там са осложненията в бактериалните и то само в интензивните отделения. Изключително рядко ще се налага. Това, за разлика, например, от грипния вирус, който при около 30% води до вторични бактериални инфекции, тук този процент е много нисък, около 6-7% и то не е доказан. Тоест антибиотиците не само, че не помагат, но често водят до странично действие, най-честото е диария, дисбактериоза, а червата са най-големия имунен отговор, най-важният имунен отговор, който се бори с всички заболявания. Има много тежко осложнение, може да се получат антибиотиците на спора, която се развива, Клостридиум се казва, от която се умира също. И никой не знае колко са умрели от тази спора. Аз имам няколко случаи хванати такива с тежки диарични синдроми дълго време след лекуването с антибиотици, които се оказват, че имат Клостридиум. И като давате такива съвети, слушат ли ви вашите пациенти? Ами аз, както казвам, който има къл, слуша, който няма, не слуша. Интересно ми е дали се научиха малко повече да слушат лекарите, има ли вече изградено? Пак не може да се каже. Едни слушат едни лекари, не слушат други, доктори по-скоро. Значи, ако слушат по новините, те стават, не знаят на какво точно да слушат, защото оттам са много разнопосочни. Информацията е от Осанна до Разпнеко, т.е. от днеска е така, утре иначе ръководят кризата доктори, които нямат квалификацията за това, а така наречената научна общност, които са епидемиолози, вирусолози, мълчат. Е, защо да мълчат? Те голяма мълчат, част от тях се появяват в медиите. Не голяма част, единици говорят така завуалирано, угодно на линията на поведение. Няма научната общност, която да каже, са, например,
носене на маски на открито в Кюстендил, това е пълна глупост от медицинска епидемиологична гледна точка. Защо? Нали носенето на маски всъщност е основната мярка, която препоръчват и която би трябвало? Тя е основна мярка, но тя е много малко ефективна. Общо взето маските имат някакъв ефект, ако се слагат на заболелия. То сега това е много актуална тема. Да. Виждате, едните маски трябва да се забрани, да, вече трябва само определени маски. Това не може. Носиш една маска цял ден или 10 дни, месец, пипаш, напротив, тя става по-заразяема. Тъй като, например, пипаш някъде нещо, често се пипат по маската и като си пипна някакво замърсен с вирус или каквото идея, даже и други бактерии, мога хванеш и други. Пипаш маската, те минават през устата. Това е... Не се спира този вирус така. Не може да се спира. А как се спира? В такъв случай тези мерки, които налагат частично затваряне в определени месеци, след това, това отваряне не, или не, виждате пълен локдаун? Ами виждате сега, че това не повлия. Виждате в Германия, Франция, какво се случва в Англия, локдаун, и ним дават да излизат Гърция, SMS-и, маски на открито, на закрито. Инфекцията си продължава. Това е истината. Вие сте привърженик на това, че трябва да имаме колективен имунитет. Тоест, не, да го аз прекараме, не съм привърженик. Това е науката. Да го прекараме значи... повечето хора и тогава вече може не, да се. Не, аз бих предпочел повечето хора да се лекуват, да не го прекарат, но няма лекарство. Бих предпочел ваксините да по-бързо да се вакцинират хората, за да не го преболедуват. Но ваксини няма, както виждате. Значи лечение няма, ваксини няма, то и акъл няма. Защото акъл няма, това е причината. А ваксини нали има вече? Ви казват, ами, че има. Казват, че има, събира списъци, но те се ваксинират 50-60 хиляди души. Това е смешно. Нали, от Брюксел бяха изчислили, че ако така продължават темповете, ние 2040 година ще завършим ваксинацията. До вас стигна ли ваксината? Вие не, ще се вакцинирате? Аз няма да се вакцинирам, защото го преболедувах. Ако не се бях преболедувал, можех да се вакцинирам. Значи, вижте какво. А то нали минават някакви месеци, 3 месеца и можете отново да се вакцинирате? Не, бе, то може, ако искате всеки месец да се вакцинирате. Но това е първо безполезно, първо, защото няма смисъл от медицинска и епидемиологична гледна точка. А защо, нали имунитета има определен срок? Значи имунитета още не се знае колко определен. Първите разболяли се в началото на миналата година, все още имат имунитет, това е абсолютно сигурно. И не само, че е безполезно да се вакцинираш, като си преболедува, поне на сегашния етап, т.е. в рамките на една година, но и ти взимаш ваксината на този, който наистина има. Да не говоря тук, че вакцинационната програма е пълен хаос. Трябва да се започне вакцинацията от рисковите групи. Това са 85 плюс години и надолу да се слезне до 65 плюс. От 65 плюс години нагоре е 99% смъртността от COVID. Тоест, ако се вакцинираха тези хора, заедно с преболедувалите, които според мен са повече над 30%, като стигне този процент общо 70%, тогава може да се контролира инфекция. Можеше ли да бъде възможно да започнем с възрастните хора? Абсолютно. При условие, че има толкова ниски е така. Нива... Да, знам, но при условие, че има толкова ниски нива на доверие, не трябваше ли точно с лекарите да се започне, за да дадат пример? Аз доколкото разбрах, това беше целта на програмата, изградена по този начин. Ама не, какво значи пример да дадат? Значи, ако имаше правилни послания, каквито няма, ако имаше правилна информационна кампания, то не само, че няма правилна, няма никаква информационна кампания. Ако излезат наистина експерти и кажат на хората, вижте какво, така и така, на ваксини. Между другото, на вакцинацията се дължи премахването на много тежки заболявания и увеличаване продължителността на живота по принцип. До средата на 19 век, знаете ли колко бъде средната продължителност на живота? Сигурно около 30-40. Точно така. 30-35 години. Да. От средата на 19 и началото на 20 век се дига рязко, двойно почти, продължителността на живота заради ваксините. Ваксините са изкоренили чумата, едрата шарка, вариолата. Вакцинират се деца за морбили, за тия древните шарки. Това е причината да живеем по-дълго и по-добре. Както и по-добрата храна, подобряване на социалните битовите условия, водата, хлорирането на водата. Това е, а не високите технологии на лечение. Значи всичко е объркано.
Например, изглежда това, много което зависи, отколкото ами ето са, ние си го правим. 90% от живота на хората, от качеството и продължността на живота, зависи от елементарни неща. Да си с нормално тегло, поддържано чрез правилно хранене и чрез правилна физическа дейност, да не пушиш, да дишаш чист въздух и да имаш домашен уют общо взето. Това има значение. Но за това се отделят под 10% световен мащаб. А от това, което има най-малко значение, болничното лечение, се отделят над 90% от средствата. И то е неефективно. Ето аз ви казвам. 2000-та година при стартиране на здравната каса има 1 милиард средства за здравеопазване. Сега са 5 милиарда. 5 пъти са увеличени. Тогава смъртността, знаете ли колко е? 10 на 1000. А сега с 5 пъти повече средства за здравеопазване, смъртността не само, че не пада, а се е качила с 60%. Това, е, това означава неефективност. Това е тема на един много дълъг разговор. Може да си говорим много. Така или иначе, но това са важните неща. Всичко, което казвате, доколкото разбираме, и формулата за здраво сърце. Абсолютно. Да завършим така. Точно това, което казах. Да. Много ви благодаря за това. И аз благодаря. Дано помагаме на хората срещи, да разберат. Разбира се. Благодаря ви. Останете с нас. Продължаваме след малко. Това беше всичко от Healthy Morning днес. Бъдете с нас и следващия път. Довиждане!